Пеше брат, остай го, искам аз да го пребия. Добре, Сачо ли ще се биете или да ви ръшкам? Аз ячу. Добре. Къде е този токсър, бе? Его, Пешо! Къде е този токсър, бе, брат? И как ти не видял, бе, брат? Мо не съм те видял. Гледай го, тази се Вижте го, бе, да прави брате. с тъпата си емка. Джойстика му тъп. Един. Няма работа. Сега ти се струши джойстика. Да бе, изобщо. Тъпата си емка. Той е мой. Елайте, бе, Андрей, бе. Добре, бе, брат, как? Защо си толкова тъп и вързан? Как му е толкова вързан? Не спами. Стига спаме, бе, Митко. Кой е спамил, бе? Андрей. Пешо, ти влизам ли или да изчакам се хилнеш? Той ме уби, брат. Няма бе, няма. Чак па такова, но не съм. Няма се бия с тебе, бе, брат. Добре, ти се Чакай, бе. Пеше, брат, моля ти се обиячо, брат. Брат, погледни го, бе. Брат, погледни го, бе. не ми Аре! даш да едите. Браво, Пешо. Чакай, Пешо. Той е парта. Не съм те убил, Андрей те уби. Не. Уби ме! Ти ме уби. Йо, нега. Добре, бе! Сори, брат. Защо мене? Тига кашта, давай. Не, Не! Чакай, бе, брат, лагвам. По-точно не лагвам. Ужас! О, шит. Няма как. О, не. Какво става при мен, бе? Ребе, Андрей. Нямам багблинг. О, шит. Такос. Идва Еминем, бата. О, ето е ракета. Мъртви сме. Ето го. Гейм чанел, ела гейм чанел. Чуваш ли ме, Андрей? Да. Окей. Какво да правя? Трябва да го цъкнеш на ритъма. Спаме, баца. Не го спами. О, шит, какво става, бе? Хора, ако сте стигнали тук, не забравяйте да се абонирате за канала. Не се абонирайте. Черна е, качи чуми. Не! Саши! Саши, играме! Това е епично. Това е много епично. Ама ще да е готино, ако имаше геймплей. О, кокалчо, бат. Кокалчо. Да, аз така му викам. Бата, какво сме толкова учудени, бе, бата? Какво тражим, бе? Трябва да не говорете на глас, Да. увеличавам до край. Еминем. Копирайт! Мам спагери. Бата, само ние ли сме тук? Да, бе, брат, бе. Това ще е много тъп концерт, няма значение. What? О, галактики? О, не! Таймер ли, бе? 2 минути. Що, бе? Това ли беше? Това беше много тъпо. Това беше много тъп концерт. Бата, Какъв да е? ми центрира мишката. Това ли беше, бе? Това беше много... О, може да се мърдам. Да, ми центрира. Бате, сега трябва да чакаме. Това беше много тъп лайф евент. Що, бе, 2 минути? Чакай. Не, бе, при мен са 3 минути. Не сме. При мен са 4:29. При мен са 3 минути. Бате, това беше много тъпо. Не, минута 30. Абе, Ачо, Какво? то със следващия сезон Берноли ще има Питър Грифин. Да, бе, в Battle Pass ще е. Питър Грифин. Хриси, Това не нали знам. знаеш от Family Guy? Прати му снимка. Няма да се сети. Той го знае. Един дебел с бяла риза, очила. Не, прати му снимка, няма да се сети. Това е християн Чай, сега. сега ще му пратим. Особено като другия. Ники каже, какво беше? Ама да.
малко в армия пръчки. Мислих, че е казал... Не. Don't you fucking say Питър that. Пан. Fucking скелетани с стон сордове. Скелетани. Да, цигани смечове. Само че са бели смечове. Израелтяни смечове. Вау. Да. Абе, намерих такова. Инвенторите ми е пълно. Инвентора. Инвентора. Не беше нужно да гориш и дървото. Нигата го стресна, бате. Нигата Абсолютно терор, бате. Бате, нигата се насра. Ти не знаеш как се насрах. Абе, Коло май не е виждал другия. Да, той не е виждал шайсти. Легит не е виждал шести. Кой да фък е шести? Малко Ники те манипулира. Обичам Обама, ли чух? Би си майка, Тачо. Сериозно ти казвам, би си гадната грозна майка, която само валката пие бал, защото получава никаква игрателен си живот. И след това ти си излезнал гаден шиван миндил, който нищо няма да постигне и ще умре в най-малкото гадно кюстендилско кътче, където ти ще гниеш с твоята гадна циганка за жена и ще имате 15 шибани гадни дебели циганчета за деца, които всичките ще си нарисували в косата руси. Защото са гадни мръсни цигани и ще имат най-гнусните прически от 2015-та. Нищо не ме офедна повече от прическите. Найс. What the fuck is this? Какво сте правили Нигата тука? пада. Никола, аз това... What the fuck is this? Никола, аз това го направих. What the fuck is this? Никола, скриншит. Кошев клан се вече. Racial конфликт не е вече. А така, това на японски ли? Не на китайски. Значи в Китая те просто казват: пичо, играл ли си расов конфликт? Ник ще ста. Ти не гумваш ли, бе? Ти обратен. А ти гумваш ли? Да, но ясно, най-вече на Леброн, The GOAT. Позата, My Glorious King, бате. Джеброн не се брои. Златния нектар на Леброн, бате. What the fuck, къде е това, бе? Кое? Златния нектар на Леброн ли? Всяка смята трябва да има. Ти има майката златния нектар на Джеброн. Май пиче е вкусил златния нектар на Леброн. Интересно. Ники, Да. кажи какво стана на японски, ама махни първите две букви. Как... Не с... Гоку vs Pepsi A Gamebot. Какво? Goku vs Pepsi A Gamebot. Гоку vs Pepsi е... Не Гоку vs Пепси. От Тоби I think that ли си чув? flower is pretty nice. Да, бе, брат. I would tap too, брат. Ще тапна. I would tap to is wild. Тава музика на просто не си. ChatGPT ли ти казва кога да спиш по принцип? I have been kinda goonine to femboys all day either way. And a little fun fact, bullshit. Bro Yeah. was so happy losing a fight. Exactly. Woo, let's go! W's in the chat! He's cooked out! А ти защо просто не се върнат във времето и убият Хитлер? Какво им пречи? И сега тук добавиха някакви нови глупости. Slow motion.
Тук имаш някакви разхлабителни движения, като във Fortnite. Ти лут ли си, бе, печага? Не, за малко брах. За малко брах. Кинг Вон! Кинг Вон! Кинг Вон! Кинг Вон! Кинг Вон! Пак ли Годзила, бе, брат? О! Да. В историята Джонзи самова... Invincible! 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 Камата. Shut up, fucker. Това ме е за някакво говно, бе. Някакво праисторическо говно не се е втвърдило, брат.